Като малък, моя по-голям брат тренираше карате и често ме водеше до един негов приятел. Те се затваряха и тренираха в едната стая, а на мен ми пускаха да гледам филми с Брус Ли. По това време, аз си мислех, че това е карате. По-късно намерихме с мои съученици една книга и започнахме да тренираме по нея. Бил съм 10 годишен в това време. Бях много впечатлен от тези резки, бързи и мощни движения. Всъщност се нарича карате-ги, кейко-ги, до-ги. Това е униформата, с която следваме пътя или униформата, с която практикуваме. И това е традиционно облекло, което е заимствано от униформата за джудо. Веднага в съзнанието ми изникват думите, които Асай сенсей често повтаряше по време на тренировка. Карате е много лесно, нали? Всъщност, методиката на карате е такава, че всичко е постепенно и последователно. Разбира се, не е лесно, но човек постепенно и последователно заучава техниките, позициите, работата с тялото. Като за всяка следваща степен нещата стават по-трудни, в един момент човек е овладял основите и тогава всичко става лесно. Може би това имаше предвид Асай сенсей. За мен в карате е красиво да наблюдавам естествените движения, всяко от което има свой собствен ритъм и хармония. Характера се изгражда в трудностите, а карате понякога е физически много изтощително. Изисква много усилия, не само физически, концентрация на вниманието. И човек, преодолявайки трудност след трудност, изгражда характера си. Като всяко японско изкуство е практика. Практика, която се извършва чрез тялото. Обучението се извършва чрез тялото. Тоест ние тренираме каквото и да искаме да постигнем, дали промяна в характера. Всичко това се случва чрез тялото. Карате е нисен тенаши. В карате няма първа атака. Но всъщност, за да можем да се защитаваме, ние трябва да познаваме атаката. И в карате се изучава атаката, за да можем адекватно да противодействаме на тази атака.